И да, добре на всички, аз съм Стилев, днес ще снимам влог, може да започнем. И сега ево го влогът, сега снимам влог, ovo je Bobi, ovo je Petar, ovo je Bobi, Hade и Petar Petrov. Постите ги на нейзините канали. Значи Боби, Хаде и Петър Петров. Турте subscribe, лайк, погледайте на някой видео, турте коментар. Да? То. Не бе, не си снимай. И има стап тук. Вземи го от случай да се браним, ако излезем. Ама, сега. Ей, как го това тига? Гол. Айде. И я тук нешки имам отделно поваци, всякът тук. Ако си паднал доле, бам. Я тук отделно някой. И си пил лименка и... Под сявката. Я съм умаринки, ако не знаете. Али сме опатки. Али са патки. Вали бе напад. Моите патки се ужас и играе на футбол. И моите? Као? Кой играе на футбол на доста? А гледайте го на ваин патките, гледайте му ги. Чисто нови. На камера се гледат чисти, а на кола... Напълням патки. Има една бавча. Пишете коментарите, ако сакате да крадаме партизани пипетки там от тази бавчета. Я и тук. Ходи пасвар. Хайде, оти го видим. Има някой внатре. Дог. Сега ще ке правим. Видяки тук краят. Ще ке правим. Айме горе. По повода тук. Я ке отивам. Ако съм во... И како ви ти. Сега, как ќе одим? Добър ден. Значи, Какъв канал да изпадне? каме ли на другото хати? Не знам. Я крадам пак. Епа я ке крадам. Крадам. Исто. Тук е ужасно гомиляво. Видите скачки тук. Тук све има. Аз соки мирисам, жабе. Еби ga. Тук има все и сваща. Тук дори има и кондоми. Тук има. Ще се е бале. Ева. Оли шит. Къде? Ево чакайте. Пътлиджани това. Супер. Ако е пътлиджан да крадем и това е това. Не това на пътлиджани. Това е зля пътлиджан. Не, не точно. Айде. Айде! Степан! Ево го там в позадина. Ще се ке правим. Тук е голема рамнина. Рип. Рип. Умре шишето. Мисля, не шишето, соко го изпи. Айде! Сега ке кьона ли на другата? Не. Ето тук има.
Будалото го види. А да спари. Само гледаш, ай там какво. Нека ме навън. А защо тук гуми само има? Гума, Не знам. Просто не знам. Гомна. Това бе гум. на Маринка там лаза. Ще ви знам, защото. Нека ме тук на това. Това е бавче. Това е тук на дълчето просто. Ще ми има ваквита. Те отвори. Ще ми има Никоденко, портали. Никоденко, ке одеме? Деби, отвора се отваря. Не бива. Не се отваря. За заключи най-добро. Може вече някой да е пробия с отчук или ще нещо друго. Гумотачка. А? Що бе ти сбор? Не знам. Абе. Чакай бре, тук имаше... Кога бягахме, секяташ ако играхме покани. Тук как поминаваме. Пак че само да го прескокнем навън. Па имате. Ойнат. Аймо, че това Се гледаме колко стасаме там. Пали това метан. И още малко ке стасаме до салакцият. Тахи. Това топката ще не даде. Що? И рекавец. Не, да нямаме там. Гледайте, рекавец. И за оно кеста там, където на камера. Зад кеста. Хайде. Како рекавец. Сторон бой. Плешлив. Не, зомби. Роди! Айде бъде напред. Ако избягахме па си... Брати ме. А топката къде е? Ия! От тук ще трябва това топката. Да. Огромна. Надолу. Измет. Айде да снимем. Ето тук пластични чашки. Тук няма шанс да снимем. Гледаш залка. Петър, ти ми кажуваш на локация. Кай беше тази локация? Не бе, тук как да беше? Това на столица. Да видим, че има натрева. Гледаш да... Празна е, брат. Нищо няма. Има едно кутия смотан. Извини. Какой же? Сега се движим към нова локация. Това е тук како писта. Що? То друга ебате, виски. Виски е, бе, то ебате, виски. Телефонът? А tu се гледа цялата река. Тук има, няма така, не е страшно. Да. Не 20 да има тук. Така да не е страшно. Ево местото. Местото е, да, аз си мрава и Маринката ми уйде, ама спаси. Тя тук се си мрава и Янушка се лизна и Маринката му отишла. Дръва река. Юриш! Аз стари да, тук ще я снимава. А тук те. Тук, а Петър там влог снима. Ама това на предишния канал, Петър Хаде. Абе, и там има друга патика. Кака?
е фърля у реката. Да, гъде. Е, дума реката. И докато. Тук ще чистиме. А тук си така ми ги не знала. Да. Не стана и че. Гледай сега до края са. Да. Водата скакне ли? Не, там трябвата. Абай. Гледай падна. Чакай, як изумирам, вие мавете. Добре. Абе, доста. Колко изумирал на Петър е пред мен. Беги се. Браво. Гледай сега. О, водата ли падна? Там, от травата. Опет от травата. Айде, някъде чуваме. Там имам пато. Там съм скъл всеко е долу. И аз. Абе, там е тия пластните сини преска ще ги видя. Ай, кой ме? Ке вземем стап тук, ако има някой. Ама не ги изпопали. А няма. Чакай, на Делчо глас. Стопи. Отзум. Чакай, бе, защо? Къде не мора. Бегайте тук. Има много трябва. Не, бре, не, ще загадиш леко, че се задне, че експлодира леко канала, ке се... Она всеки пропадне. Напад до те канала один. До кой канал? Не, от една страна ке сме одили. Да, На една влог, колко е жива ти. да. От една страна. На влака ще го кажа, ама я кажа дека никога не можем на тази страна да отидем. От моста. Как от моста, како ќе симнеш доле? Кажи ми како ќе симнеш доле. Како? Ќе симнеш доле. Нищо няма, некои патче там. Нищо няма. Ќе зумира. Зум. 40. Нищо няма. Гледай. Ти нищо няма. Ще чакай камера да изглеша малко. Нищо няма. Sada vidite ništa no, ni plati ništa. A vi me ide v raketama neki. Raketama и хайде тук има патче, ама той е огранки заглавен. Тук пърно правя деца база. И там кой отиде се има се стапици. Дупки, каменя, почти че нямаше там. И кой отиде или нога, или ръка. Кръст, и съм не така удареше и после... Он я правил от кали, от камени. Ама сега се разтворила. Тук има един друг патче вода, горе там на риба. Ти е снимали повече? Това е за видео, се гледаме на едното видео. Ставите лайк и субскрайб. И не се гледаме на едното видео. Чао! Не забравяйте да оставите субскрайб.